Видяхте ли най-новата галактика в света на звездите? Златните хитове на Пайнер. Най-новата хитова колекция. 10 златни хита във всеки един албум. Първите 5 са вече при вас. Глория, Ивана, Камелия, Гергана, Тони Дачева. Любими песни от любими изпълнители. Песните, които винаги ще харесвате. Златните хитове на Пайнер. Ще ги намерите в музикалните магазини и цялата търговска мрежа. Изненадите продължават. Златните хитове на Пайнер атакуват с нова гореща порция от 5 звездни предложения. Вземи сега най-доброто на Анелия, Емилия, Димана, Нелина и Малина. 5 топ компакт диска събрали безспорните хитове от върховете на звездите. Търсете новата вълна от специални предложения на златните хитове на Пайнер. Представя Пайнер Студио. Изненадите продължават. Златните хитове на Пайнер атакуват с нова гореща порция от 5 звездни предложения. Вземи сега най-доброто на Елена. Кажи, че аз съм първата, последната. Магда. Море и суша. Есил Дюран. Целуй ме сега, не се обръщай. Мария. Обичай ме сега. Галена. Ето ме, дойдох за тебе. Златните хитове на Пайнер. Търсете новата вълна от специални предложения, събрали безспорните хитове от върховете на звездите. Представя Пайнер Студио. Изненадите продължават. Златните хитове на Пайнер атакуват с нова гореща порция от 5 звездни предложения. Вземи сега най-доброто на Преслава, Кажи ми само дума и ще остана. Райна, Зипна устата, издаде ме тя и моята тайна ти разкри. Тетяна, Пред теб живота е измама. Милко Калайджиев, Какво ми направи? Соня Немска. Айде да те целуна. Златните хитове на Пайнер. Търсете новата вълна от специални предложения, събрали безспорните хитове от върховете на звездите. Представя Пайнер Студио. Изненадите продължават. Златните хитове на Пайнер атакуват с нова гореща порция от 5 звездни предложения. Вземи сега най-доброто на Джена, Не изтърсям вече, не виждаш ли. Яница, Как се свалят готини мадами. Борис Дали, Кой сега до теб заспива? Валя, Огледало си купи. Силвия. Ще изтръгна любовта ни. Златните хитове на Пайнер. Търсете новата вълна от специални предложения, събрали безспорните хитове от върховете на звездите. Представя Пайнер Студио.